Здравейте! Вие сте с рубриката на Рацио «Няма глупави въпроси». Това е мястото, където можете свободно да зададете въпросите, които ви вълнуват, а ние се ангажираме да намерим най-подходящия човек, който да отговори. Изпращайте ни без притеснение въпросите си по някой от следните начини. В онлайн формата от линка в описанието. Като аудио или видеозаписи на лично съобщение на страницата ни във Facebook racio.bg. Или на имейл info@racio.bg. А днешният въпрос идва от Петя. Когато става дума за наблюдение на звезди, става ясно, че виждаме в миналото. Това отнася ли се и за другите методи на наблюдение? Радио, гравитационни вълни и други? И до каква степен? Повече светлина върху този въпрос ще хвърли Виктор Данчев, който е физик, фендуросат и докторант по теоретична физика към Софийския университет, където работи по тема, свързана с неутронните звезди. Когато астрофизиците и астрономите говорят за скоростта на светлината, да нямаме предвид обикновено видимата светлина, имаме предвид въобще всички електромагнитни вълни и дори нещо повече, като най-общо понятие, скоростта на светлината, под нея се разбира въобще скоростта на безмасова частица във вакуум. Какво означава това? Означава, че всяка частица, която няма маса в покой, т.е. която няма как да измерите няколко си килограма, че тежи без да се мърда, всяка такава частица ние наричаме безмасова, т.е. масата при нея няма смисъл, ако тя не се движи, и тези частици се оказва, че от този тип никога не могат да спрат да се движат със скоростта на светлината. Просто това е тяхната скорост. Това се отнася като частно за пълния електромагнитен спектър, т.е. за всички радиовълни, за всички гама вълни. Видимата е съвсем малка част, между около 400 и 750 нанометра като дължина на вълната, но всички останали електромагнитни вълни, с които сме свикнали, за тях е валидно абсолютно същото нещо. И освен това всички останали частици, които нямат маса в покой, т.е. за които може да си мислим за тях само като винаги движейки се. Сега тази скорост отново много важно е да подчертаем, че тя е валидна в вакуум. Светлината, например, в други вещества се забавя, просто защото взаимодейства с тях. Например, в стъкло е по-бавна, във вода е още по-бавна. Но във вакуум това нещо е една константа, която по-интересното нещо за нея, освен че е скоростта на светлината и на всякакви други безмасови частички. Светлината обикновено я третираме като фотони, безмасови частици фотони, освен това има и други такива безмасови, но освен това тази скорост се оказва, че е и максималното ограничение, с което информацията въобще може да пътува в Вселената, доколкото знаем днес. Тоест ние не знаем за никой процес, при който информация да се обменя между две точки по-бързо от тази скорост. Всъщност всички времепространствени интервали, както и да са свързани, винаги тези, които се осъществяват, така да се каже, тези, които наричаме смислови, са с скорост по-ниска от тази на скоростта на светлината или в граничния случай точно равни на нея, когато се комуникира с някакъв тип светлина между две събития. Това е доста интересно и дори в квантовата теория не се нарушава. Дори там, макар че има интересни ефекти, които изглеждат нелокални, които се, така да се каже, една единствена частица може в някакъв смисъл да комуникира с себе си на друго място. Дори там няма нещо, което се разпространява по-бързо от скоростта на светлината и което доноси информация. Това е интересното нещо, че дори в квантовите събития, които обикновено се виждат като нещо страшно, едва ли не работещо заедно с гравитацията и дори само с специалната теория, всъщност дори там се спазва този принцип и изглежда, че просто в цялата Вселена имаме едно такова глобално ограничение, което ни казва, че не можем да изпращаме каквато и да била информация по-бързо от тази скорост. Това, разбира се, е доста неприятно, ако искате да пътувате до други звездни системи, понеже дори някак да си направим колония на най-близката звезда, която е само на около 5 светлинни години, 4,5. Това обаче означава, че в една посока най-високата скорост, която знаем, че съществува за обмен на информация, тази на светлината, би пътувала около 4,5 години. Това означава, че ако по някакъв начин сега си направим колония до най-близката до нас звезда, освен Слънцето, разбира се, а Проксима Кентавър се казва другата най-близка звезда, в една посока на един телефонен сигнал, така да се каже, ако мога да се обадя по телефона на някой там и да използвам радиовълни, за да комуникираме, в една посока трябва да чакам около 4,5 години, за да пристигне сигнала, което означава, че казвайки ало от моята страна, ще трябва да чакам средно 9 години, докато получа отговор.
Това никак не е приятно и да се надяваме, че някой ден ще успеем да преборим тази бариера, но до ден днешен нямаме никакъв тип информация, за която знаем, че може да пътува по-бързо този тип бариера. Така че накратко, не само светлината, като видима светлина, пътува с тази скорост, доколкото знаем абсолютно всички безмасови частици, което включва целият електромагнитен спектър, радио, гама, видима светлина, гравитационните вълни и всички други подобни събития, всички те пътуват с тази универсална скорост във вакуум, скоростта на светлината във вакуум, която е около 300 000 км в секунда, и за момента не знаем за никаква информация, която да може да се обмени по-бързо от тази скорост. Очакваме вашите въпроси. Линковете са в описанието. Ако харесвате това, което правим, абонирайте се за канала ни в YouTube RATIO.BG. Можете и да ни подкрепите в платформата Patreon на patreon.com/RATIO.BG. И не забравяйте, няма глупави въпроси.